Здравейте! Казвам се Юлиан Борисов, представител на Иватекс. Намираме се в землището на село Покрайна, на масив от 180 декара с царевица. Хибрида е Мелоди, 350 по фал. От идея има още един хибрид, който е Мейфлауър. Тая година те са и двата са ранни хибриди и сравнително добре на фона на останалите тук колегите в региона. Заложих на по-ранни хибриди и мисля, че не сбърках тази година, защото после се засуши и тия с по-късни хибриди се очертават като по-ниски добави, специално тази година. Добавите, където женахме до момента от Мейфлауър са 770 до 700. А на Мелоди горе-долу пак в този диапазон между 760, 770. Сега ще видим този блок. В момента, който го женаме, може да бъде и по-добре. Говорим за масови полета, нали? От Лидея имам към 2500-600 декара. Специално аз съм доволен от тия два хибрида. Добре се представиха в моето стопанство и мисля за напред да продължавам да ги ползвам, защото са ранни хибриди и се очертават добре за нашия регион.